Няма да е. А ти нека гавра или в нещо? Тя често така се е 2500. Такова не съм виждал 2000, ти къде си виждал 2500, не знам. 2300 и много. Лудницата. И как се впиват. Къде отидех бе, брато? Ма, О, някой умре почти там. Близо, близо. кой умре? Много е зле така, брато, като се че. Не знам какво се случва. Няма, брат. Нали само. Чак на мене ми стана гадно тук, като видях Миро на колко кръв стана. При мен е обичайна гледка, не се притесняй. Преди малко даже проква и това метеора. В момента даже е на кулдаун, сега ако бех пукнал, бех до тук. Ами човек каза, това го носят осето, не чатски тъп. Сещи си. В миналото ниво, нали имаше първото босче, още където бяха такива някакви много молтани врата. Аз си седех вътре и той си прукна готино. Кое бе? Ти лут ли си бе, нали имаш Whirlwind, тебе даже не те заклещаш, просто си свърташ и бег. Еми сложи си Ice Climbers. Затвор. Кейнсет, да ти якнем на Кейнсет. Искаш да го понасераш ли, бе? Бе. Ей, затрупал го от айтеми, брат, той само ги като съндъка и ги троши после на тъмно, като ти остане самичък. Да върти на Кен бутушите. Как си ви айскаймерите, за да въртиш на Кен бутуши, да бе резистън за брат. О, излете амулет от това тук. Flying Amulet. Аз съм 50. Не сме падна то Скил, брато. Ген, брато, ама нещо не мога да го сложи на ген. Това амулет е Аркейн имун. Ама той моя много тренерски врата с типа 4 да се въртат, това как да ги махна. Ето. За мен може би е някакъв опасен, ама аз само виждам Аркейн да ми прави някакви проблеми. Затова се играем Melee Wizard, брато. Много ясно. Ама аз като съм сам играл на малева човек, ти знаеш, че ти да се въртат около мен и с Натал Раша, това метеорите, брато и с този щит. Аз изобщо няма нужда да удрям. Само трябва да ти падне и пръчката, тая моята, брат, той става лудница. Да, бе, точно да имам и Fire метеори, че е бата лудница. Защото сега не имам Fire damage.
Толкова много звезди ли ти пуска? Real question. И тук още и на молета. Не ми идея с какво. Някой е горе сам. Ето тук горе един от паяците, брат. Некъв лъч свети тук, ама... Аз чувам как го подметаш, между другото. Не бе, не, Тя го не вдигна го ли? питам аз. Чувам си се едно някой подмета звезда, човек. Сорно. Аз нямам ни звезда, а имам една камара на 100, така че от мен не е в никакви случаи. Аз знаеш колко още звезди мога да събера, бе, момче. Stars. Аз събирам такива оръжия, човек, защото се попече с бона. Бем ти парите, пари ми не трябват. Не, те джемовете са бая скъпи, ама те пари на баунтите лесно се събират. Тук е приемам. Money, money, money. Еха! Уху! Не опаях, бе, мен. Too much spider. И кор.